Lucas. Може ли да вярвам, да питам, да зная какво да направя? Може ли да вярвам, да питам, да зная и какво да направя? Yeah, we gonna spin it. И що да дам агъл, като не ме слушат, те са като мивка, трябва да се отпушват. По главите ко се чешат, взимаме ви кешат, тея които лъжат, винаги ги бържат. Siempre con los nuestros, gangsta for life. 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 И питат, и знаят, но дари не са правят. Кучета се правят, ама ги е далаят. Аз го правя, те желаят и на мърша ми ухаят. Знаят, само да мечтаят. А такива като нас само са котенца играят. Аз го правя, те желаят и на мърша ми ухаят. Русненските момчета са бесни, от толкова с наркотици телата ни са песни. Повярвайте ни хора, хемите ни са толкова лесни. Обичаме парите, затова сме известни за путките ви врат мен е интересни. Ушите да се пазят хични пелеци, а думите мъже на дейката мешни. Искаш да изкараш лев, душите ви са бесни. Искам всички ние да бъдем честни. Може да съм богат, бос му хвата царикат. Тъп си не ми викай брат, права ти брат. Мисли си за рап маняк, аз мисля че си убит так. Часовника прави тик-так, караш на план. Аз на схема, не знаеш моята тактика, нарича се за Chosen One. Тебе те не ема